Нека разгледаме меню заплати служители. В него можете да достъпите през главната навигация в меню счетоводство, под меню заплати служители. С това меню управлявате заплатите на вашите служители. Имате възможност да дефинирате размера на основната заплата в поле заплата, както и размера на осигуровките, дължими към НОИ. За всеки служител се чертае нов ред по месеци за годината, като ще ви направи впечатление, че за всеки месец, освен заплата и осигуровки, имате още няколко полета, а именно бонус, удръжки, общо, плащания и остатък. Тези полета са неактивни за писане, защото са автоматизирани и взимат информация от различни таблици. Например, поле бонус сборува сумата от бонус за всички участия на треньор в клиентска резервация. Поле удръжки сборува всички направени записи за удръжки, въведени в профила на съответния служител в меню Служители. Поле плащания сборува всички направени в касата записи от типа заплата на служител. Така, след направените калкулации, системата показва в поле остатък сумата, която остава да се заплати на служителя за конкретния месец. В края на таблицата виждате общо за годината, което представлява годишната заплата на служителя с включеният бонус.